и съм донесла доста неща, защото очаквам да има голям интерес към програмата, към приоритетите, към идентифицираните проблеми, които тя иска да реши. Директора на информационния център ви поясни горе каква е хронологията на нещата. Аз бих искала да ви маркирам няколко теми, за да се ориентирате. Всъщност, като държава членка, ние сме длъжни до 22 април да влезем в споразумението за партньорство. След внасянето на споразумението за партньорство, в рамките на 3 месеца, Европейската комисия следва да го разгледа, да не го върне с бележки или да го приеме. Това означава до 22 август. Нашата оперативна програма би следвало да бъде внесена от 22 април до 22 юли, 3 месеца след като е разгледано споразумението за партньорство. За да преодолеем това евентуално забавяне и да не представяме оперативната програма чак в септември, ние бихме искали да се запознаете с основните приоритетни опции, бихме искали да имате представа за какви дейности ще се получи финансова подкрепа, за да можете да изградите своите идейни концепции за кандидатстване по проекти. Опитала съм се да преодолея предварително да поясня всички въпроси, които си мисля, че бихте ми задали. И това е отговор на първия въпрос. Ние защо толкова много се бавим с споразумението? Всъщност не се бавим. Регламентите, които са основополагащи за този програмен период, са приети от Европейската комисия на 17 декември 2013 година. Въз основа на тях, ние всъщност разработваме и споразумението, разработваме и пакета програми. Преди да започна, също исках да ви кажа няколко базови неща, за да видите структурата. В един от основополагащите регламенти са посочени 11 тематични цели. От тези тематични цели всяка държава членка следва да структурира оперативните си програми и това, по което тя смята, че трябва да получи финансов стимул. Също така, на ниво регламент, към всяка една тематична цел са определени инвестиционни приоритети във връзка с това, по което европейските структурни инвестиционни фондове ще бъде постъпено финансиране. Това е зададено по регламент на всяка държава членка, вече има право да определи приоритетните оси, да назове оперативните програми, да определи специфичните цели и във връзка с стратегията Европа 2020, във връзка с своето национално законодателство, да предложи какви приоритети ще има. Ние сме се постарали да идентифицираме дефицити, да идентифицираме проблеми, постарали сме се да маркираме действия, за които ще получите подкрепа. Ще видите от представянето на програмата, че са обхванати почти всички целеви групи възможно. Ще видите, че има много общи неща с това, по което до сега сте получавали финансиране, във връзка с това, че ние сме били междинно звено и сме управлявали приоритетно оперативни оси 3 и 4 на оперативна програма развитие на човешките ресурси. Абсолютно за всяко едно нещо са правили множество консултации. Това представяне на програмата е второ поред в Пловдив. През май месец представихме първия вариант. Надявам се, че окончателното представяне също предстои и се надявам да вървим върху изчистване на проблемите. Мислено е абсолютно за всичко. Мислено е за това да се намали административната тежест на бенефициента. Мислено е за това да има единни ставки, за да ви бъде по-лесно. Мислено е за това да има унифицирани екземпляри. Мислено е за това да се кандидатства електронно. Ние като управляващ орган имаме достатъчно опит с бенефициенти от средата, защото познаваме профила на потенциалните бенефициенти като междинно звено. Също така, от лицата, които виждам в залата, става ясно, че ние се познаваме от много години, работим заедно. Надявам се, че сме позитивно настроени и че ще имаме успехи. За финансовата рамка, вероятно ще ме питате, финансовата рамка се уточнява в процеса на подготовка на споразумението. Ние се надяваме, че минимума, който ще имаме, е 508 милиона евро финансиране и очакваме да се качи нагоре, но това ще стане след подписване на споразумение. И така,
да пристъпим към представяне на